Здравейте хора, ние сме Boss Dia. И това е първият ни клип в Boss Dia. Който прави лист прицеляш майка му, дел! Значи, това, който не знаем, взимаш слушалки, взимаш глава и вече нищо не чуваш, брат. И сега, кой ще е първият? Аре, как не искаш ти кой е първи? Не, знаеш кой ще е първи? Мама, ти си Аре, как не си хартия, кой ще е първи? Аре. Камък и хартия. Аре, как не си хартия, е? Добре, майка! Аре! Камък, той е хартия, раз, да. Ти си първи. Да, ще си избера музика. Кой ми открадна телефон? Рип. Лютеница. Не ми кази първата, е! Грешна първо. Ти да не я Аз може писа. да пиша лютенца. Какво сте? Това е! Я не какво си пъснеш, е. Чакай, стри fucking неща. Но як wallpaper има. Не ми показвай wallpaper, аз знам коя песня ще ти пусна. Не. Знам коя песня ще искаш да ти пусна. Изчакай, изчакай, аз знам коя песня ще искаш да ти пусна, Бошка. Аз знам коя песен ти обичаш. Само да ми заредиш и ще ти я пусна, брат. Вижу здравеш, май гиди. Слушай ги, бе! Чай, че ме болят ушите, бе. Чакай, набична ли е на гъс? Настрой си ги колко ти е така. Матомраума! Чуваш ли ме? Не, така. Чуваш ли ме? Що лямото ухо ми е под fucking такова, бе? Я чакай, палай. Триъгълна такава. Реклама! Окей. Чакай сега, ще ти го пусна на heavy metal. Не, Ама айде, че да по-да не чуеш. само да посмееш. Чуваш ли ме? Чуваш ли я? Пусни го на бос бобас. Чуваш ли я? Не те чувам. Наденица. Наденица. О, шит! Аз си мислех за баница. Иван е тъп идиот. 12 милиона. Иван е тъп идиот. 12 бе идиот. Иван е тъп идиот. Тапанар Иван идиот. Иван е тъп идиот. Майк ти тъп идиот. Иван е тъп идиот. Иван е тъп идиот. Баба ти живее в Австралия. Баба ти живее в пазар. Австралия. Аутсайд. Австралия. Аушвиц. Австралия. Австралия. Ти си цигани. Ти си циганин. И така, хора, връщаме се с втори рунд. Пусни някаква по-силна музика. Боже, пусни някаква по-силна музика. Чакай. Пусни го на heavy metal. Направи го на heavy metal. На максе. Не може повече. Ама Като това... го цъкаш, няма да се махне, така тук трябва да цъкаш. Як ти пише? Сега пак потемниш не чувам. Добре. Така. Добре ли е? Да. Добре. Ето си Иван, бе. Чай са. Първи влог и пилешка супа. Първи вход и пилешка супа. Първи влог и пилешка супа. Нещо за пилешка супа. Първи влог и пилешка супа. Първи вход.
Влог. Какво? Първа отрова. Влог. Втора. Влог. Втора. Влог. Фрок. Влог. Грок. Влог. Блок. Влог. Клок. Влог. Сок. Влог. Ток. Влог. Не те разбира. Вок. Да! Първи вок и пилешка супа. Да. Спайдърмен е педерас. Кой е педерас? Спайдърмен е педерас. Какво? Ще пръдна. Ще замирише. Кой е педерас? Ще пръдна и ще замирише. Ще мръднеш да мирише. Ще пръдна. И Ще мръдна. Ще пръдна. Ще мръдна. Пръдна. Гръмна. Пръдна. Плюа. Ще пръдна. Ще умра. Ще пръдна. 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 Ще тръгна. Пръдна. Тръгна. Пър. Мръдна. Пръдна. Пръдна. Да. Пръдна. Пръдна ли? Да. И ще замирише. И ще замирише. Ще Замирише. замине. Замирише. Заебеш. Замирише. Музиката свърши. Рип. Тя го чух, ще замирише. Беше, ще пръдне и ще замирише. Рип. Дай още два май. А то свири са. Ай, То свири са, няма какво. пъкато. Май. Баш казва ви, то свири. Чакай се. Вяне, слушаш ли ме? Вяне. Влага. Футьойла се щупи. Кой се щупи? Футьойла се щупи. Баба ти се щупи. Футьойла. Кой? Футьойла. Мола. Футьойла. Майка ти. Вагата. Футьойла. Фатора. Футьойла. Матора. Футьойла. Ще те в мотора. Футьойла. Факона. Табуретка. Футяла се щупи. Ще си обръсна мустаците. Ще си обръсна газа. Мустаците, бе, педера. Газа. Мустаците. Мустаците. Мустанга. Мустаците. Циците. Добре, бе. Мустаците. Аз нямам никаква идея, какво ми говориш. Мустаците. Масаците. Мустаците. Какво са мустаци? Ще ги бръснеш ли? Ти не се ли бръсна вече? Дай още едно. Май, дай още едно. И две. Какво?
За какво мога да кажа нещо? Да видиш нещо. Аре да играем Gmod. Аре да не ме сочиш така. Кажи какво? Аре да играем Gmod. Аре да... Да играеме Gmod. Дай да си пуснем God Mod. Аре да играеме Gmod. Аре да мръднем. Да пръднем. Аре да пръднем. Аре да играеме Gmod. Аре да играем Gmod. God Mod. Gmod. Гарис Mod. Да. Не, пусни ремикса. Аз го нямам ремикс. Ай, каквото е такова? Това ли е ремикс? Така, хора, завръщаме се с трети раунд. Чакай, бе. Спри да ни бараш по телефона, дай да играем. Пощитаре. Измъчвам му коляното в момента, гайс. Ти спря музиката. Направих ти снимка. Да. Стига краска. Стига, престани. Изяш ми газа. Яш ми газа. Чакай. Гими! Яш ми кура. Не, аре. Всичко ли е на макс в това? Това не беше на макс. Давай. Багерист. Педарас. Багерист. Мангуста. Багерист. Майка ти. Багерист. Бананас. Багерист. Ананас. Багерист. Педарас. Багерист. Мангуста. Багерист. Багерист. Педарас. Багерист. Педерас. Багерист. My name is Jeff. Багерист. Бате не знам. Багерист. Краста. Фани Краста. Ти, бате, каква ти? Багерист. Балерист. Багерист. Батерия. Багерист. Скамера. Багерист. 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 Чушкопек. Ще умра. Чушкопек. Ще умри от кома. Чушкопек. Глюкоза. Чушкопек. Натриев перманганат. Чушкопек. Ко? Чушкопек. Шума. Чушкопек. Психопат. Чушкопек. Чопър. Чушкопек. Кучето ми. Чушкопек. Умирай Чушкопек. от чума. Чушкопек. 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 Комар. Чушкопек. Ай, сектир. Дай следващата, това не може да познаеш. Какво е? Чушкопек. Аре, слагай. Банален. Педерас. Банален. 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 Мараран. Банален. Анален. Банален. Бананален. Банален. Бананананананан. Банален. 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 Добре. Кабел. Ебако. Кабел. Ебако. Кабел. Ебако. Кабел. Кабър. Кабел. Кабел. Така, хора, отново съм аз, защото съм.
Казвай дума. Казвам дума. Какво? Дума. Какво? Дума. Гума. Дума. Гума. Дума. Гума. Дума. Гума. Гума. Дума. Бума. Дума. Гума. Дума. Гума. Дума. Шума. Дума. Мишка. Пръш. Мишка. Къшка. Мишка. Мишинка. Мишка. Машка. Мишка. Мушка. Мишка. Мършка. Мишка. Намушка. Мишка. Свърши ми песента. Стая последна. Казай са. Казай са. Аре казвай. Що? Аре казвай, бе. Мишка. Мишка. Браво тебе. Раница. Креват. Раница. Креват. Раница. Не. Кой има на кревата? Гума. Кой има на кревата гума? Дума. Раница. Данни. Ца. Раница. Даниел. Раница. Ръкавица. Раница. Лястовица. Раница. Баница. Първата буква. Раница. Яница. Раница. Караваница. Раница. Аз не знам какво ми говориш, брат. Казвай. Опаковка. Опаковка. Да го духаш. Бух ли си? Да го духаш. Да го духаш. Как разбра опаковка? Защото опакова в раница. Раница. Теб не те схващам. Аз преди малко ти казах раница, не можа да го оттаковаш, а сега ти казвам опаковка, от първия път го таковаш и след това раница. Аз не съм ти казал раница. Пата ти си вкъщи. Не, хайде. Казвай, бе. OBS. Обивка. Казвай дума, гей. Не. Ръка. Капачка. Тапачка. Той ти сам свърши песента. Казвай. Тапачка. Тапачка. Капачка. Тапачка. Капачка. Тапачка. Капачка. Тапачка. Чакай, какво? Тапачка. Какво каза преди... Тапачка. Преди това? Тапачка. Преди това? Тапачка. Капачка. Тапачка. Капачка. Капачка. О, Чао. Ние бяхме Бос Дия. На мен ми се дорева от така силна музика. яко. И той с малко ще го духа, нали, защото някакъв ми коментира тук и ще четеме. И ще му се ядосам. Съседто. И ние бяхме Бос Дия. Аз съм Бос до XD или може би той е Бос, аз съм XD. Да, не, по-добре аз съм Бос Дия, а той е Бос Дия. Да, аз съм Бос Дия и ти си Бос Дия. Така Чао хора. хора, ние бяхме Бос Дия, аз съм Бос Дия, той е Бос Дия.